Ети хора, тук си бал. Ето тук YouTube колегите старите. Здрасти. Доста... пари за пасти. Аз не съм стар. Да, Само всеки ден. да, аз това казах. Защото отдавна с тех не съм ме правили влогови. Айде да отиваме на друга да играем. Пак не? Стали, аз да държа камерата и не да се къде. Да, защото много ми пречи. Когато смених ми оператора, хора с малко ми пречат работите. Ама не Имам двамата братчетица. Ето ги... Те са двамата малки братчети, ето не ги... Големите, да. С то пранк се 808 поне съждаме всеки ден. Маклата на първо. Аз дарих два лайка. Дарих два лайка. Ама сега не... Кой ще е гран тренерка? Ще ти дам един лайк, Мише. Още един. Искаш да кажеш последовател? Не, той има следва. Да. Само лайкове. Стигнали 200. Не, Колко са още? пак на 110. Бе, аз на тези хора не ли казах да ти дадат 3 абоната? Айде, Те с нещо не ме слушат. айде. Той мен не може да слуша. Ей! Дай ти 3 последователа на Гого. Млъкнете, бе. Добре, бе. Айде. Накрие с краката. Гледайте го човека и Джидо снима и аз снимам от на... Аз трябва да снимам. На пранк 808 телефона. Той ми е оператор. Да, аз съм оператора. Толкова по принцип аз трябваше да бъда. Айде, аз излизам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Айде, Гого! 9 казал 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Айде, движаме се. Той? Да, той е вътре. Аре, братче, ти жамиш. Айде! Съсейта, къде ще си ходи? Довиждане, ама аз знае, че трябва да броиш до 50. Аз ще горях до 60. Но ме интересува. Ай, Ало! ари. Операторите бяха. Има два оператора. Аз и оня Данито малкия. Той снима. Ой, да, вземете... Аз трябваше да бъда оператор, ама така става. Да вземете да се абонирате за Дидо. За Пранкстър 808. Да, да, но не е геймер. И дай за Дани, не геймър. Или новия ми канал бе. Да. Оня мер го чухме. Скоро оня мер го чухме. Сега ние с Гого ще се заплюем, аз ви казвам. 100%. 100% ще се заплюем. Ще оня как ходи, не се яде сладолетчето. Аз ходя си ям дърчица. Сега да се оглеждаме за мен. Говори тихо. Чакай, стой. Там се отида, стой сега. Те сега като отидат наляво, аз ще кажа излизаме. Криса се. Не, стой тук при мен. Чакай. Стой там. И сега тръгваме. Давай. Ектор за най! Пуза мене! Путай мене. А
Аре, заплюхни се! Казах ви, че са стой, че са заплюхни. Дай ти много малко. Браво, бе! Единов се заплю. Я покажи, че ти снимаш, бе, брачет. Чекай, той снима. Айде, Джо. Направи не да се фърли да се обеса. Брат, аз какво да направя, че си слаб на креницата? А ти не си ли спопна? На какво? На какво? Не го показвам. На какво? Не го. Не ти. На какво? Кажи, на какво? Един тук през устата. Скъса един крак между зъбичи. Искаш ли един крак вътре в главата? Давай. Давай. Ако мога да се оцеля. Тос пък и тос. Не можеш, защото съм висок. Не, като се убичи го. Хора, оня се убира земята. Оня се приби. Зато е добре да има ти оператор. Някой да ви снима смешните моменти. Зато е да има ти оператор. Ти смешните моменти. Майде се бяга. Ние с 100 сетка се снимаме. Гледате ги, двете маймуни се бият като худи. Мер чимпанзето, спри. Спри, бе. Айде, спри, ще е хранли, бе. Да. Айде. Ай, спри. Няма да я боря тук. Ти вреш. Не, ще ти. Аре, пак. Пак. И сега сигурно пак мерче бъде вътре. Гого, ти вреш. Давай, бе. Ама, Тос крак е мой. добре, Тос е на мер, тос на Данито, тос на Гого. Айде. Аре, бробе. Онче. Минал лебед. Да, минал. Аша, брат. Минал лебед, каза 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Минал лебед, казал 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Минал лебед, казал 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Абе, то ти е чисто. Как не е честно? Мертва. Мерт? Мерт, бе, брат. Мерт, бе, пак. Айде, аз не съм боян. Аре, бе, брче, ти си мъж. Обещавам ви, че повече колкото има, макар че няма да бъде. Какви ти котки, бе? Тос пък и тос котки го. Колкото има, макар че просто няма. Просто ще играе 5 на 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Поза мене. Узай мене. Дидо. Поза мен, добро! Аз си мислех, че няма да вратиш. Аз буквално, аз бях е така сам. Поза мене. Забит перон. Да, Аз съм забит перон. за какво се криш там? Че не може ли? Не. Ама аз да жома то на който жоми стои на едно място, той се нарича забит перон. Кой Да е? не си жомил. Ме те не нами ме. Сканда. Да. Ето тук сам стои и се снима. А па ето тук нещо не му е добре. Някой го е шокирал. Па то там стои си яде дори са. А па аз тук стоя и се снимам. А пък на мен му трябва лекарства за мозък. Да. Лекарства против да млъкнеш вече. Не. Лекарства против да спиеш да се неги. Лекарства против да играем на нещо друго. Няма пък. Да играем на гоненица, ти ще я гониш. Да играем на креница, ти ще го... Ти ще Няма броиш. да стане. Да играем на кобра, ти ще бъдеш кобра. Против кого? Уне с дед пръстите въженцата. Аз не знам какво е. Пак ще бъдеш кобра. На всяка игра ти си първи. Няма. И все ще бъдеш първи.